Сашни ми гости идва, професията му е толкова яка, че всички постоянно пеят песни за нея. Посрещнете бивши футболен съдия Стефан Орманджиев. Стефан Орманджиев може да обясни правилото за пасивна засада дори на нашите момичета. Между другото, вкъщи съм горе-долу на такава отдавна позиция. Добре. Като гледам някой матч, така си. Така, оп, си сядаш, да. Как ще обясниш нашите момичета пасивната засада? Значи, при всички положения, когато си в пасивна засада, е важното да не влезеш в активна. Защото тогава ти маркират засадата. Стой си пасивно, трай си и може да се отбележи. Мисля, трябва ли да има някой отзад? Засадата е много просто правило. Обаче, зад линията. Нали знаеш, той футбол е просто игра за умни хора. Защо не стана футболист ти, човека съдия? Е, поиграх малко футбол. Поиграхме малко футбол в ЦСКА, в юношите. Как се става съдия? Беше хубаво. Беше хубаво да. Хубаво е за един съдия да е поиграл малко футбол. Да, не лъж, да. След това продължих да играя футбол, само че повечето беше на малки вратички. Вода ли пиеш вече, докато гледаш телевизия? По някой път и уиски. Кажи, да, ще спукам от смях. И уиски. Да, по някой път. Е, уиски сте. Е, така. Лекичко. Чирс. Италианците казват на здраве и вода, да знаеш. На здраве. Е, ти италианци, затова им викат джебари. Ти за това си от Манчестър Юнайтед, нали? Не, аз не съм. Аз не, от самотна бе Буканир, просто собственици с... Да, ти беше голям лескар, си помним. Аз и сега продължавам да съм, да. Юрката да. И той мач е лескар. Някъде не, Юрката мани най-малко не е лескарче. Не. Не. Юрката и Чорбарче. Звезди, какво беше лескарче? Чорбарче. Е, това са хора. Браво. Браво. Аплодисменти. Да им направим по една супа. Не има какво да папкат. Днеска на празника на Левски няма да говорим е така. Против да, Левски, естествено. Okay. Да. Кажи сега, защо има толкова обидни песнички за съдиите? Всички знаем тази най-известна. Ти знаеш ли? Лошо, когато някой от съдиите се радва на тази песен. Има ли такива? Тогава му личи, да. Ужас. Отмъщават ли съдиите на футболисти за нещо? По принцип, футболист и съдия много не се обичат, трябва да ти кажа, приятели. Защо, примерно, съдията не обича футболист? Защо са разглезени при Мадони? Добре, на теб, ако ти картони, ако така те наказват за дете, картони, знаеш какво, не го чувстваш това приятелство с човека, който ти вади картони, топите, дет се казва. На здраве. Така нататък, мерси, мерси. Здраве. На здраве, сме живи. Здраве. Здраве. Как стига така, че съдията не обича футболист? Напротив. Значи, няма нищо общо между в чувствата тук. Така ли? Съдията му е седна, така ли? Трябва да кажа, че може да има някъде закачки между футболист и съдия. Аз имам такъв случай в моята практика, като когато бях президент на ЦСКА. Имаше един съдия, той стана печално известен с други работи, Момчил Врайков. С какво стана печално известен? С едни карти, дето го хванаха в Англия, пък го осъдих и така нататък. Ага. Но явно си имало заложба да бъде в друга посока, не в съдейството. Но като съдя, между другото, той се беше заял с Велизар Димитров. На някаква лична основа. И един матч в Бургас си играеме с Нафтек, с Нефтохимик. И преди матча Велизар ми казва да знаеш, че Момчил Врайков ме нарочил и сигурно пак ще ми показва картон и така нататък, и така нататък. Аз му казах, каквото и да ти показва, както и да правиш, каквото и да те ритат, а те го ритаха много, защото той беше бърз, да, добър футболист. Така, да, както да мълтотират, мълчиш, стискаш зъби, никакви реакции след съдийски сигнал. И той успя това нещо да го направи до към 70-те минути. На 70-те минути при едно много грубо влизане, падна земята и от съдията не му даде фал. Не му даде фал, даде играта да се продължи. Той си ядоса и тропна си умрук по тревата. Така направи. Да, кадос. И Момчил веднага, това и чакаше. О, добре дошъл, нали? Свири, бум, жълт картон. Все пак Велизар запази самообладание, не му реагира повече. И мина с така известно време. Аз виждам с Момчил Врайков. Казвам, Момчиле, онзи картон, дето го показа на Велизар, не беше заради игрова ситуация. Ти просто го направи много лично.
съгласен ли си сега да му платиш главата? Вика, да му платиш главата, която е 400 или 500 лева беше тогава. Това е като готов съм, плащаме. Но си направих удоволствието. Има такива моменти в футбол. Много странно. Съдиите ли са по-мразени от хората или примерно контролерите в градски транспорт? Трябва да ти кажа, че съдиите някой път са много обичани. И то от цялата публика. Нали си представяш една дуспа последната минута за отбора на домакините, 100 000 души публика, всички му ръкопляскат, обичат го съдията. Дай така сега. Кой трябва да прави контролер в градския транспорт, за да го обичат? И да му пляска целия рейс. Да ти кажа, не съм се замислил. По-добре да не се прави на съдия в такива моменти. Да ти кажа. Коя е най-обидната дума, която си чул от фен на стадион, когато си бил съдия? И да приключим съди, защото ти имаш много други интересни неща в живота. Да ти кажа, много е така цветущ речник в отношение. А примерно като си долна терена, майката, чуваш майката ли... Майката в основата на всички закани към съдиите. То близки роднински обикновено са. Да. Примерно като си на стадиона и когато един фен каже, ай, да таковата там, таковата. Примерно, чуваш ли си или трябва са много да запеят? Аз обичам да разказвам с лични примери. Да казвам. Това е кефа. Свира един матч във Варна. Спартак Варна, няма да казвам с кой играе. Що бе, нека мръси отбори. Не казвам, но си спомня, че матчът беше сутринта рано. Да. Имаше такива моменти, когато си играеха срещи сутрин, от 10 часа, особено когато бяха за купата и беше лошо времето. Наистина, зимно време се дърпаха мачовете там, нали, времето. Зимат си играят по-рано, защото нямат осветление на осветлението. Така нататък. Да, мачовете беше от 10 или от 10 и половина сутринта. И минава така 15, 20, 30 минути. Аз пускам по-свободна игра да си играе. По едно време чувам от публиката, която беше въобще много, но тега ясно се чу. Съдията, ти не си стрездял още. И аз се обърнах и казах, как ме познава, как ме разкри, разбира се. Т.е. ти си коментираш публика? Между другото, има такива случаи, когато с публиката може да си провеждаш такива малки разкази. Аз съм се обръщал към публиката, примерно, и съм ги питал, когато има нарушение. Особено когато е в полза на домакините, съм се обръщал към публиката и трябва да покажа жълт картон на гостене, на който е направил нарушението. И се обръщам към публиката и викаме сега какво е. Тя вика, жълт картон. И аз го вадя жълт. Викам, всички ръкопляскат. Ти не си артист и на футболното поле. Има, така, това е шоу. Футбол е шоу. Има ли друга музика в футбол, освен чалгата? Сега особено чалгата е номер едно. По твое време така ли беше? По мое време бяха дискотеките. Дискотеките, дискомузика. Ти защо реши да продуцираш много музика? Много обичат рок музиката, много футболисти, треньори, настоящи треньори. Примерно треньора на вратарите на националния отбор. Верно. Да, той е страхотен рокъджи. Хеви метал и нищо друго не помага. Трябва да го викнем в фане 2-3 дуспи. Може. Тук в студиото. Може. Ти защо реши да продуцираш музика? Ти се занимаваш дълго време с това. Това ми е хоби. Музиката. Аз от малък съм закърмен така да слушам хубава музика. Хора, знаеш, си бил диджей. Как да, ти беше? Стивио? Да, освен да свириш музика, да пееш музика, ето нощето пее прекрасно, примерно, и така нататък. Много важно да разбираш музиката не само като изпълнител, като човек, който, нали, това му е професия, като певец и имаш таланта да го правиш, много е важно да я слушаш музиката, не да я чуваш, а да я слушаш. Значи има много хора, които влизат в заведение, чуват музика, но не я слушат, не влизат в нещо. Аз ще разкажа набързо нещо. Я разкажи една случка. Една случка от един мой приятел, сещам се, той ми разказва, аз ще предам все едно, че се е случило в моя клас, седми клас. Един от учениците в класа е син на директорката, а не може да пее въобще. И в час по пеене тя го изключва въобще, не му. Не го изпитва, нали? Не може да изкара до ми, сол ми, до, примерно. И вече идва края на годината, трябва да се оформят оценките. И последен учебен час, учителката казва, днеска ще оформим оценките, но влизай с един касетофон. И всички са доволни, защото най-накрая той трябва да изпее нещо и те ще се смеят. Тя влиза с един касетофон, това е 70-те години, и казва, днеска ще оформим оценките. Сега ви пускам музика, искам да слушате, и който слуша най-добре, ще получи оценка 6. Пуска кастофона, всички стоят, слушат, свършва и казва, ето го, той беше най-добър, посочва ученика, който е син на директорката, слушай, пише добре. Му 6 и той завършва с шестица, може би с най-добри успех в класа по пеене. Така че, освен всичко друго, да. Трябва да можеш да слушаш музика, да я разбираш и да я възприемаш. Да. Това случай не да го разказвам. Ти хареса много. Не, не хареса ми, но не доказва нищо, че трябва да слушаш музиката. Е, да, наистина. Да. Наистина, аз съм израснал от малък. Баща ми 56-та и 7-ма година
с националния отбор, той тогава беше тренер на националния отбор, бяха ходили в Германия, ми беше донесъл, спомня, аз бях малко дете, донесе един грундик, ТК5. Това беше последния писък на моята тогава. Последния, то тогава почнаха да произвеждат грамофони. Не, преди това грамофони. Имаше грамофони, да. Фактически аз още тогава съм се научил как се записва микрофона, се вади и така. След това братовчедите ми ме научиха да слушам Битлз. Аз тук, между другото, си донесох нещо, което... Ти си донесох чантичка? Да, една чантичка. Аз мисля, че извадиш от картон на котката. Останала ми, да. Не, ето, останала ми една плоча. А, Hard Day's Night, да. Това е оригинална плоча, между другото. Оригинална плоча от 60-те години. Тази плоча е свирила в 41-во основно училище. Слагахме грамофона, не знам громкост ли беше, те бяха някакви руски грамофони. Слагахме го това на грамофона, пускаше се на колонката, събирахме се ученици от 7-ми клас и танцувахме, а Hard Day's Night и така нататък на Битлз. Това е оригиналната плоча. Аз между другото си паза много плочи. Я дай да видим и другите. Много плочи паза. Има, да. Ето, значи... Това е за любителите на диско музиката 80-те години, Modern Talking, първата плоча, която е влизала в България. Да, ето. Това не са ги двама стресени. Еге! Чека, ако не слушаш, ще те постижим е така. Не знам на коя камера. Ето така ще го направим Шакира. Дитер Боле, няма да сте са готени, момчета. Това да, бе, не, между другото имам и много футболни плочи, които съм си оставил, си имам колекция на футболни плочи. Оле. Това е много известно парче. Беше на световните финали пято 86-та година, мисля. Да, в Испания стана голям хит 87-та година. Излезе 88-та година, след това го пяха много в Холандия. Това общо да между музиката и футбол и освен тебе? Еми, ето виждаш колко неща на тема футбол има издадени на музиката. Между другото, много пъти националните отбори са записвали песни за световните първенства и са си пели самите химнове. За... Сами си ги пеят? Еми да, записват ги в студия. Остава по български национален отбор. Ти знаеш, Джан Моранд играе в футбол. Всичките хитове те трябва да запишеш, те по-голямата част си прекарват в дискотеките, отколкото на стадиони. Да, така че това нормално е да почнат да пеят. Особено сега. Пускам ти едно видео. Обичат да обичат чалгата. Обичат да пеят. Да. Много обичат чалгата. Нека им е, като са прости. Музиката и спорта не се сблъскват само в спанята на Жерар Пике и Шакира. Следващото видео посочва още няколко пресечни точки между тези две велики неща. Вижте го сега.